Здравейте на всички, аз съм Pinkie Pie и това е моето домашно за Telerik Academy. Днес ще ви представя как да се инсталирате, как да направите по-точно инсталационна флашка с Windows 7. За целта влизаме в сайта на Microsoft, линкът ще бъде даден в описанието на видеоклипа и сваляме този инструмент. Тази програмка се казва Windows 7 USB DVD Download Tool. Вече съм свалил самата инсталация на програмата и ще преминем към нейното инсталиране. И готово, програмата беше инсталирана. Влизаме в File Programs и Start меню, за да пуснем самата програма. Така, в първата стъпка от програмата тя ни приканва да изберем ISO файл, т.е. имейджа на самата инсталация на Windows. Като имайте в предвид, че оригинален Windows във формата на имейдж едва ли ще може да намерите, затова знаете по какъв начин да се добиете с подобно нещо. Ето и самия image, даваме Open и преминаваме към следващата стъпка. В следващата стъпка програмата ни пита върху какъв носител искаме да запишем самия image. Върху USB девайс или върху DVD. В случая ще ви покажа инсталацията върху USB девайс. Избираме USB девайс и избираме флашката, върху която искам да бъде инсталирано. В случая това е 4, това е флашка с големина над 4 гигабайта, което е препоръчително за диск на Windows 7, защото вероятно ако намерите нещо по-малко, то диска ще бъде, то Windows ще бъде урязан. Даваме му bin copying и изтриваме цялата информация след това от флашката. Тоест, ако имате важни документи, запазете си ги предварително, защото вашата флашка ще бъде форматирана. И готово. Това представлява цялата инсталация на инсталационен диск върху USB флашка. Като каква е следващата стъпка? Следващата стъпка е да влезете във вашите BIOS настройки на компютъра, в Boot менюто и да зададете на първо място вашето устройство, т.е. вашето USB устройство. Оттам нататък сейвате с F10 и рестартирате компютъра. По този начин вашия компютър ще бутва от флашката. Надявам се урока ми да ви е бил полезен, като всички линкове, които съм използвал и някои допълнителни неща ще бъдат в описанието. Благодаря за гледането.